Здравейте, манат, аз съм Сърки и днеска ще покажа на много хубаво сайтче. Само той ще дарила от самата страница да видите как представлява, какво представлява. Така и днеска цял тъпа не стана. Ще ви покажа как да слагате готини символи, числа и букви във вашите имена или в някакъв даден текст. Така, защото тук пробвах нещо преди малко. Най-хубавото, и това са всичките букви тук, които мога да използвате букви. И най-хубавото нещо, примерно тук пишете С, А, цъкате и то ще излезе отгоре. После пишете Р, примерно. И ето така излезе, I'm Sark. Не е на два ряда, ми се е само един текст, нали? И така, ами това е сега. Тук имаме букви, всякакви видове, цъкате и то ви се показва и тук. И после цъкате дали копи, си го копирате. Ако искате да запазите нещо, примерно F, искате да го запазите, цъкате сейверник. И ето сега тук. Тук пише и ето тук ви се запазва. И дори да го изтрите това нещо, като го цъкнете ще ви се покаже. И отново може да се копирате, ако си мини в буфери, полен от нещо друго. Така примерно пише, всичко може да пише, кой искате може. Така след това, ако искате символите, цъкате на Symbols и тук са ви символите. Тук може да се напиши съединението. Опа, да така, май. Подобно. А не това ста къстъци, без тяко. Да, тук са символите, по същия начин цъкате и ви излиза отгоре. Тук има много яко сърце и това. И това също. Ето ги числата. Вижте, тук ви ги списва. Отгоре пак може да ги копирате, пак може да цъкнете сейверник. Ето ви сейверник. И ето тук дори да го изгубите, си цъкате това и ви излиза. Като цяло е това на този клип, надявам се да ви е харесал. Ако ви интересува този сайт, може да видите описанието. Ако се не помогна, може да се абонирате, ако сте нови за канала ми. И да харесате клипа. Благодаря ви, че гледахте и до скоро.